Какво си види, къде снимаш? Така. Какво на екран, че това снимаш, така ли? Запис. Така, сега ще демонстрираме. Това е монета, която почти нищо няма от нея. Ама доста е възрастна. Най-долу на това. Това е въздушно някъде около 40 см. Така. Ето желязото. Ето медна пластина. До кутията. Сега имаме изкопана дупка с дълбочина колко сантиметра? Около 25 см. Взимаме апарата. Прекарваме в дупката. Поставяме монетата в дупката. Така. Я мърни малко. Ето го, че има, който казвам, че преслушвам го, казвам, че няма нищо. Така. Да го сложим в дупката. С ясен хубав сигнал. Така. Дискриминация. Искам да покажа, че уродените камъни не ги хваща. Това е речен камък. Няма го. И римска тухла.